последните години влиянието на интернет става все по-голямо. Като потребители, на всеки от нас се е налагало да търси продукти и услуги и най-често за това се обръщаме към Google. Сравняваме цени, марки и модели. При търсене ни посреща 10 резултата. Отгоре, отстрани и отдолу на резултатите излизат реклами чрез системата AdWords, рекламната платформа на Google. През нея излизат реклами, които да ви изкарват по продуктите, услугите и дейността ви, не само на първа страница, но и на всички останали страници с резултати. Заплащането става единствено и само за реален резултат, т.е. когато клиент посети уебсайта ви чрез вашата реклама. Основен недостатък на нормалните резултати е трудното излизане на челни позиции, както и времето, което отнема това. Не трябва да пренебрегваме и фактът, че Google сам избира информацията, която да представи на вашите клиенти, а често тя не е най-подходящата. С рекламата от друга страна вие може веднага да позиционирате бизнеса си на първа страница, сами да изберете ключовите думи, по които да ви откриват и най-вече информацията, която да виждат вашите клиенти. С Google AdWords ще получите повече посещения на сайта си. Ще запознаете потенциални клиенти с това, което предлагате. Ще си осигурите повече продажби. За съжаление, Google рекламата също има своите недостатъци. Ако не се управлява от квалифициран специалист, тя може да ви излезе твърде скъпо и да не достигне търсената от вас аудитория. Като разрешение на този проблем ние ви предлагаме услугата Google ключови думи. Чрез нея нашите специалисти ще ви осигурят качествена и рентабилна реклама в Google. Ще проучат най-подходящите за бизнеса ви ключови думи. Ще подготвят информация, която да провокира интереса на клиентите ви и в крайна сметка ще спестят от времето и парите ви. Използвайки услугата Google ключови думи вие, не чакате месеци наред за резултати. Излизате на първа и всички останали страници в Google. Пестите от бюджета си и препращате потенциалните клиенти в сайта си. Ако искате да научите повече за това как да направите успешна кампания в Google, потърсете ни!